Тези хора цяла нощ се опитват да ловят риба, но не могат да хванат нищо. Тогава дойде Исус и им каза да опитат още веднъж. И той направи така, че мрежата да се напълни с риба. Сега тези хора имат богат улов, велики Исус. За него е възможно всичко. Какво направи Исус с рибата? Лука 5. Исус разказва на хората за Бога. Той им говори, че Бог иска да бъдем добри един към друг. Той не иска ние да се караме, да бъдем лоши. Исус ни е дал едно златно правило. Всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях. Какво би могъл да направиш ти, за да помогнеш на някого? Матей 5. Това момиченце беше много болно, докато баща й се опитваше да намери Исус. Тя умря. Исус дойде и нейният дом и каза: момиче, стани. И тя възкръсна. Виж, тя е отново здрава. Какви удивителни неща прави Исус. Какво се случи с това момиченце? Лука 8 глава. Този човек беше сляп. Затвори си очите и си представи, че си сляп. Не е ли чудесно, че можеш да виждаш? Ти вярваш ли, че мога да направя да виждаш? Попита Исус човека. Да, отговори той. Исус докосна очите му, а човекът прогледна. Какво видя, като затвори очи? Марк 8. Исус беше в лодката по време на силна буря. Приятелите му се изплашиха много. Те мислеха, че лодката всеки момент ще потъне. Те събудиха Исус и казаха: загиваме, но Исус стана и заповяда на бурята да утихне и тя му се подчини. Какво заповяда Исус на бурята? Лука 8 глава. Петър е във водата. Той има нужда от помощ. Исус идва, за да му помогне. Исус не потъва като Петър, защото Исус е Син Божий. Той може дори да ходи по водата. Исус ще помогне и на теб, ако го помолиш. Може ли Петър да ходи по водата? А Исус, Матей 14 глава. Хората са гладни. Едно малко момченце даде обеда си на Исус. И тогава Исус направи така, че тази храна да стигне за всички. Учениците на Исус раздават храната на хората. Исус може да направи и други чудеса. Кой даде обеда си на Исус? Какво направи Исус с храната? Йоан 6 глава. Тази жена остави всичките си пари в Божия дом. Тя е благодарна за всичко, което Бог е направил за нея. Тя обича Бога и знае, че Той ще се погрижи за нея. Бог иска ние да сме благодарни за всичко, което Той ни е дал. С какво можеш да се отблагодариш на Бога за това, което Той ти е дал? Лука 21 глава. Исус обича децата. Веднъж няколко майки доведоха децата си при Исус. Учениците на Исус им наредиха да си отиват, но Исус каза: не, позволете им да дойдат при мене. След това Исус взе децата на ръце и с любов ги погали и благослови. Исус обича и теб. Какво казаха Исусовите ученици? Какво им отговори Той? Лука 18 глава. Човекът, който лежи на земята, е бил бит от разбойници. Много хора го видяха, но никой не му помогна, а сега един човек се спря и превърза раните му. Човекът, който помогна на падналия, се нарича добрият самарянин. И ти можеш да станеш добър самарянин, ако помагаш на хората. Какво направи добрият самарянин? Лука 10 глава. Веднъж Исус вечеря с две млади жени, Мария и Марта. Марта се труди, за да приготви вечерята. Тя е недоволна, че в същото време Мария слуша Исус. Исус се радва, че Мария го слуша, защото това е много важно. Кой слуша Исус? Лука 10 глава. Пастирът се грижи добре за овцете си. Той ги търси, ако се загубят.
Той лекува агнетата, ако се наранят. Исус казва, че Той е пастирът, а ние сме овцете. Даже и без да можем да го видим, ние знаем, че Той се грижи за нас. Кой е нашия добър пастир? Йоан 10 глава.